jasno znam za me. Šte mi bade dobre, ne znam za vas, no znam za me. Šte mi bade dobre, za da te hvala, za da te hvala, za da te hvala dali. Zada te hvala, zada te hvala, dali. Seki den, seki den, seki den, seki den, šte mi bade dobre. Seki den, seki den, seki den, seki den, šte mi bade dobre. Zada te hvala, zada te hvala, zada te hvala, dali. Zada te hvala, zada te hvala, zada te hvala, dali. Seki den, seki den, seki den, seki den, šte mi bade dobre. Seki den, seki den, seki den, seki den, šte mi bade dobre. Zada te hvala, zada te hvala, zada te hvala, dali. Zada te hvala, zada te hvala, zada te hvala, dali. Ne znam za vas, no znam za me. Šte mi bade dobre, ne znam za vas, no znam za me. Šte mi bade dobre, zada te hvala, zada te hvala, zada te hvala, dali. Zada te hvala, zada te hvala, zada te hvala, dali. Zada te hvala, zada te hvala, zada te hvala, dali. Zada te hvala, zada te hvala, zada te hvala, dali. Ne znam za vas, no znam za me. Šte mi bade dobre. Ne znam za vas, no znam za me. Šte mi bade dobre. Zada te hvala, zada te hvala. Šte mi bade dobre, zada te hvala, zada te hvala, zada te hvala, dali. Zada te hvala, zada te thank you.
cumva. Am zis că mă am înțeles. Нека да си справиме и да посрещаме най-красивата иллюминация. Нека попеем в студии цялото семейство. Децата, внуците, благословени в Господа. Алелуя! Thank you.
Yeah.
Thank you.
след което отново ще дадем микрофона на нашата сестра, която толкова хубаво пее и поддържа настроението на всички. А сестра Матея има юбилей, юбилей е нещо много важно. Юбилей е навършване на 50 годишнина. И този ден наистина е значим. Дори в Библията не е обозначено за юбилей. Нека Господ да благослови с страни, с дълголетие, да освети лицето ти и освежителни времена да дойдат в твоя живот и в живота на потомството ти. Ще изпеем някакви песни, халелуя. Abraham, minha tofice.
Thank you.
mislim, da pene nešto vlapisto, nešto mažorno, da zaradimo vratili se strice. I da dobro prinesem, da sam ustrojili to na stranu, te povrće i povrće radosti. Ще пеем една песен на италиански, в която се казва «Усмихни се, защото Исус те дойде». Зарадвай се, защото Исус те спаси. Thank you.
Благодаря на Бога за всички гости, че пазите тишина. Много добре. Защото благословената, когато има благословение, трябва да има и тишина. Защото в тишината Бог благослава. Така ли? Боби, къде е Боби? Да го благословим, защото... Не е си, брат, най-добре. Дойде времето за благословение. Мата, аз те познавам много давно. Познавам Бога много давно. 50 години, това е половина век. Точно. Много време, половин век не е малко, но Бог те е опасил, Бог те е държал, Бог е направил много чудеса. Той е дал добър мъж, който е който те обича, който готов е всичко да прави за теб. Сега искам да ви благословя с най-доброто благословение. Да ти благослови Бог с най-хубавото. Най-хубавото какво е най-хубавото? Да обичаш първо Бога и да се радваш на внучите, на децата ти, на семейството си. От това по-хубаво няма. Да следваш неговия път и мъжът, който ти даде Бога, да сте на твоя готов за всичко за теб. И децата ти е готови за хубаво. Да бъдеш благословен с добро здраве. Много е важно здравето на човек. Да бъдеш благословен в дома си, в двора си, в града си, на всяка всичките благословения, които Бог ти ги дава, да бъдат върху тебе. Винаги да даваш, да не взимаш. Плачен е той, който дава, не е който взима. Но който пазима и той трябва да благодари на Бога и защото взима. Всички благословения да бъдат върху тебе. Нека Бог да ти благослови на тея. Аз не мога да кажа нашите думове, за да се поговаряме, Бог да познаваме малък, тебе. Искам и благословение. Да се радвате, да се веселите, да живеем заедно. Защото благословените са най-хубавите неща. Аз много се радвам, когато те видам, ти си чудесна, 50 години, добре изглеждаш. С децата заеми. Заеми изглеждаш. Нека да Бог да те благослови. Господи, благославам. Матея с благословението. Аз съм недостоен, но твоята ръка е достойна да я благословиш, да възлюби повече твоята Бога и да бъдеш с нея каквото, както се моли, така да получава благословение. Да бъде благословен Божи, да бъде по-широко от царството си. В името на Исус Божи. Халелуя. Амин. Боби, благославяме тебе като нашия Бог. Наистина ние сме тръгвали заедно и заедно ще вървим в пътя. Тези деца ги познавам от главата и тя пееха много песни на мен. Много хубави деца. Тази българка ми е българка. Аз си казвам, че е българка. Давайте благословяме. Аз ви благословям наистина с голяма любов и голямо единство. Амин. Аз също искам да благословя сестра Матея да бъде като добре приявана градина. Да разнасяш аромата до край, да стоиш във всичко до край, за да можеш да бъдеш спасен, според както казва Словото на Бога. И да растеш в познаване на Бога и в послушание. Да бъдеш и израден със семейството и да се радваш на децата, на внуците, на потомството. Да не липсва Бога и Матея, да не липсва никой мен.
вашите деца и внуци, които да обичат Бога и да не го познаят. Нека вашия Бог да бъде познат в небето. Наистина вие тръгнахте в този път и нека заедно всички брата и сестри да извървим този път. Пожелавам ти да останеш сред твоето сина. Бог те благослови. Аз бихам да не благословя сама песен турска. Бери се в тим, но не всички. Те знаят всички песни. Нека Бог да я благослови. Не, аз искам да ги благословя. Сама песен. Да. Работи спасителю, и спасителю.
Потомство, което е създадено в вас и ще живеят съдбата си. Почитаме
защото ги почитаме и уважаваме. И така ще бъде. Благословяме ги. Има ли хора на това място, които ще издигат ръце? Знаете ли какво също в мене? Че се срамувате, когато дава най-малкия си пръст на Господа и слуша и даде цялата си ръка. Тя ще бъде жената, която по това време нямаше с какво да изтрие нозете на Исус и използва сълзите си. Нямаше
което казваш, да бъдеш дърво, което да даваш добри плодове на Бога. Благославяме здравето ти. От тук нататък, 50 години, не да станеш, а да се помъдяваш в пътя на Бога. Благославяме теб и дома ти да бъдете здрави в пътя на Бога, да извървите един ден да кажете наистина вярата от вас, пък ви извървях. В името на Исус Христос, благославяме теб и целите дома.
Христе Бог подарок. Благодаря Богу за всичко. Искам да ти благословя за здраве. Да си много здрав, много щастлива. Другото е, всичкото, което си поискал от Бога и имаш. До дълбоки старини да бъдеш. Здрава. Да не се предаваш. Да наследиш небесното царство. Благодаря на Бога за всичко. Нека Господ я благослови с много здраве и с дълъг живот. Да бъде винаги здраве и винаги да бъде до нас, да ни бъде подкрепа. Благодаря ти Господ за нея. Благослови.
Thank you.
Я не могу.